Следващия заявил желание за участие госпожа Бистра Алексова, гражданска инициатива на родителите. Заповядайте. Здравейте, благодаря, професор Богуевски. Аз съм представител на родителите в Пазарджик, които изявяват своето реално притеснение от текстовете в закона, от конкретни членове, тъй като вие искате да бъдем конкретни, член 49 алинея 1, член 42 алинея 2, член 9 алинея 3, член 84 целия, член 23 алинея 3, член 27 алинея 5, член 29 алинея 1, всички тези неща, член 227 пропуснах алинея 10, всички тези членове предизвикват притеснение в родителите, конкретно, което може да се изрази. И родителите в Пазарджик подписаха 1030 родители за един месец, подписаха текста: като граждани на Република България изразявам категоричното си несъгласие с приемането на закона за детето в така предложения вариант. Считам, че той не гарантира, застрашава основните права на децата. Проектът прехвърля отговорността за децата от семейството към държавата, което противоречи на Конвенцията на ООН за правата на детето, на най-добрия интерес на детето и на основното му право на родители и семейство. Аз в своя статия за австрийския вестник Виена днес определям този закон като безмилостния клин в българското семейство. И считам, тъй като на базата на проучване за подобни закони в 10 държави, считам, че тези текстове, които конкретно притесняват родителите и дават възможност да бъдат интерпретирани по различен начин от социалните служби в България, дават основание за страх, защото подобни неща се случват в държавите в Европа. От 2007 година в Германия тече петиция за включване на всички членове от Конвенцията за правата на детето, за да може да се предотвратят всички тези безобразия, които стават. Там в Австрия беше протеста на белите кърпички, бяха събрани повече от 100 000 подписа по гражданска инициатива и с подкрепата на Каритас, точно пак за включване на всички членове от Конвенцията, тъй като подобни закони, както и нашия сега, който ние обсъждаме, не зачита правата на детето по Конвенцията на ООН за правата на детето. Има много членове, които са противоречащи, както и самата госпожа направи едно изказване. Аз искам също да споделя това, че закона по подобен начин, значи ние имаме подкрепа за семейството, то да остане в семейството детето и завършва да се дават децата на тези, които могат да се грижат за тях по-добре. Значи от една страна закона казва да, ние искаме детето да расте, в крайна сметка този закон унищожава авторитета на родителя. Ние като родители сме притеснени. Вчера в Пазарджик видях реакция на деца, които много други реакции виждаме, тъй като съм автора на детска литература и контактувам с деца непрекъснато. Когато децата научават, че вкъщи при противоречие те могат да потърсят съдействие от социална закрила, какво въздействие оказва това върху тези деца? Считаме, че този закон накърнява авторитета. Не може в един закон, който има 227 члена, само член 1 алинея 1 и член 46 алинея 1 да говорят абстрактно за право на родителя. И всички останали да говорят за права на децата. Значи ние говорим за равнопоставеност, но правата на родителите, кой закон? Ние трябва да издигнем закон за правата на родителите или нещо от този. Благодаря.